Здравейте на всички хора, аз съм Геймбой и ще играем Minecraft World на Survival. Още ще е наш. Още ще е май. Добре, махай го. Плей. Само го кръстя плей. Това и започваме да играем. Да започваме. Така. Най-важното нещо в Майнкрафт е дървото. Даже не сме спалнали върху това. Съберете колкото искате си дърва. Вие се решавате. Вашия избора. Мога да ви кажа само това. Път няма да е много дълъг. Прецени. Така лека по лека започваме да събираме дърва. Според при дърва и толкова. Работим 24 плюс 24. Така. Най-много 2 минути събираме дървото. Най-важното без дърво в Майнкрафт не може да казвам го хора. Това е правилно най-важният проект. Дори не знам как се казва. Той това сигурно е вече измислица. Ще спрем и ето това дърво и спираме. Нека си направим първи епизод, къща втори епизод. Казвам хора, ще е много готино. Дори ще бираме желязо, няма да спираме. Да може ако умрем, примерно в лава с готини неща. Да кажем без диаманти. Ние ще направим така. Тук има прасета. Тук има прасета. Прасене, прасета. Да, вече има прасета. Абе, сприте по прасе. Въпреки, че храниш хубаво. Си гадно само бягаш. Хора, не мисля, че съм оставя на заден план те крафтник на стъпречките те. Съм ги оставя, просто искам просто да убия прасетата. Айде на последен удар си ми. Абе, аз стой да те съпикам на гъдното прасе. Уау, това ми даде 3 прежуди. Супер прасе си. Ти далеки са супер прасе. Още един удар. Спри, ба. Тъпо гадно прасе. И хора, сега ще убием и последното прасе. И е мъртво. Само да видим къде отиде то. Къде отиде планина прасе? Най-хубавата рима, която съм го измислил. Планина прасе. Ето те. Хайду. Направо те съсипах. Къде ти да видиш удар отблизо? Види ли как става да убиеш прасе на скок? Въпреки, че ти оставаш един удар. Добре, къде беше кокошки? Тук сигурно съм, че видях нужда си мърда. То беше малко. И тук има кол. Много кол. Щастливи сме. Че има адски кол. Така, слагаме кръстник на стена. Даже може тук се заселим хора, казвам ви. Не ми изглежда лошо местото. После следващия епизод ще вземем най-хубавите ни теми и отиваме в мина. Но някои цените, знаете, оставаме ги. И пак видях едно прасе. Но кои са гадните с прасета. Да ги убиш от кеф. Да е готино. Ами тук са ти да видиш. Защо не трябва да се появяваш? Само на това, ако ми пуснете пежора хора. Умирай.
Една пажова. Тъпо прасе. Та кирка дървото вече ни трябва. Трябва само камената да съберем дърво. Не дърво, да съберем камък. Ще правим може би каменна, дървена къща. Камък и дърво. Така, пускаме тук. Така, събериме камъка. Не малко, стигни. Правим печка. Вземем това. Слагаме те пържоли. Вземем това. Купаме кола. Той да толкова има на още места, аз видях. Ето тук. Вземем този кол. То ви трябва кола, ама ви се решавате. То е много важно. Кола също е много важен. Може да се светявате, може да се прави шаркол. Ако не ви се търси кол, шаркол се прави с печета дърво. Само това ви казвам, печета дърво. Но хора, ако искате да изпечете дърво, да си направите шаркол, аз ви предлагам, когато е непреработено купче дърво, не го слагайте, преработете го, ще ви даде 4 дърво и можете да си направите повече неща. Искам да ви кажа, че лавата е много полезна за печката. Тя лавата много бавно, казвам ви хората, много бавно се изпече. Мисля, че ще ми се скрите, Може да ставам леко глупав, а не съм по-тъп от вас. Овцата тъпа е тук. Мама са кяпна и пишеме. Хора, направих кратко прекъсване, да може да се напия вода. И това ви казвам. Хора, направих още едно кратко прекъсване. Що? Хора, пак ми звъннаха. 3 пъти ми звъннаха. Не звъннаха, трябваше да напия вода, да отида до тоалетната. Това трябва да го правя след като снимам клип. Така леко си излагам, казвам ви го. Все ми едно, хора. Аз съм сега с другите си другите. Сега се връщаме на нашето местенце. Служим брат. Добре, ако не сте забелязали, съм бил на овца. Тук слагаме това. Тук нещо ще сложим кол. Най-да си има. Вече гладнях, но няма да ме пържолите и ева ми прасе. Моля, тук убили животните се спамват нови на секундата. Пет. Знаех си, хора. Казвам ви. Точно съм се получава за кола, хора. Но, какво да ви кажа, няма да става. Презими си пилето. Хора, вече се стъмва. За да се стъмва. Аз още нямам къща, няма 2 овци. Ще направя нещо да заграда, да мине по-бързо нощта. И ето, хора, так му си почнах да спам къща, ето 2 овци. На секунда. Казвам ви, хора, тук на секундата спамват овци, спамват неща. Взимам да ги убия. Той е на място. И направо спам легло и си лягам. Няма да тепам са живот. До сутринта. По-бързо. Се изпълнаха. Спълнаха зомбита с меч железен.
А то ето тук, ето вижте колко е гаден. Колко туп. Да не му се ядоста, как да не му се ядоста? Помислих, че ще ми извънат. С мен, когато ми вибра телефон, не ще ми извънат. Но този път не ми извънаха. Овци. Трудно ми дали да ги бия или не. Каквото казвам, няма да ги бия, ще ги оставям сега. Ама ще убия преседо задължително. По него има крипър. А то с крипър мрази. Вау, колко са цели. Вау, това са на лупинг ми напред. Стой тука, мри. Мри, стой тука. Мри. Добре, ще направиш една печка. Въпреки, че не трябваше, ама ще се направим. Аз ми си спеча по-бързо храната. И ще си направим къщата. Направим къщата за начало ето тук. Беше подобно на къща, но някой ми хареса, може хората да ми направим. Като вече истинска къща да кажем. То не че, защото не е хубаво за къща, ама си бива. И аз вече нека да мисля да свършим епизода, защото много дълго го играм. Не знам, вече на няколко минути го играм. Тук 3, тук 4. Добре, така, тук ще... Вече знам къде ще ни е леглото. И тук бе. Леглото ще ни е тук. Вземем храната. И тук... Тук сложим не, просто ще ги сложим на място. Вземем го това. Ще ги сложим тук. Хора. Ако се чуете този звук прави ми... Това от печката искам да ми е топло. В стаята ми. Хора, какво да ви кажа, мисля това да е епизода. Не стана много дълъг, колкото очаквах. Вече 13 минути. Ще да играем още малкичко. Чакай да го съберем и този кол. И ще видим дали ще това. Да си спече храната по-бързо, колко може. Мерси. Да щупим печките. Вземем това. Това. И това. И да вземем дървото. Да вземем това. Така. Печките ще са тук и тук. Крафтинг места. Да го вземем и ще ни е. Първо да кажем ето тук. Хора, това беше епизодът. Надявам се да ви е харесал. Ако ви харесва на вас, лайкнете, коментирайте, абонирайте се. Мога да ви кажа, аз само